Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Спорт в обектива по канал 3. Запазена марка в следващия един час. Ето какви са нашите теми в днешното предаване. Любослав Пенев остава начело на националния отбор по футбол като селекционер. Това стана ясно след заседанието на изпълнителния комитет на Българския футболен съюз. Антони Здравков пък поема младежите малко по-късно в предаването. Подробности около тази тема. Любослав Пенев също така обяви футболистите, които играят в чужбина и които ще бъдат селектирани за евроквалификацията с Малта. В Пловдивското дерби Локомотив и Ботев завършиха наравно 1-1 в матч от турнира за Купата на България, първи осми на финал. Литекс победи Пирин, Гоце Делчев с 3-1 на Черно море, надигра Славия с 2-0. След малко ще бъдем в Пловдив с интервюта, коментари и отзиви след края на Пловдивското дерби. Продължават престрелките между ЦСКА и Левски след столичното дерби между двата отбора. Стойчо Младенов със специална декларация на сайта на ЦСКА днес. Сините също с декларация относно изявленията на Стойчо Младенов. Отиваме сега в Пловдив за отзивите след края на матча, пресконференция на старши треньора на Локомотив Пловдив Петър Пашев. Момчета, нашите футболисти за сърцата игра, която предложиха през целия матч. Тотално неигран Ботев, особено през първото по време. Изпуснахме така доста положение. Можеше да инкасират още голови, още през първата част. Така през второто по време се подръднахме малко назад с цел, ако може да отворят малко повече пространства, да ги намерим на контратака. В някои моменти се получиха. Имахме една ситуация почти 100%. Бранимир Костинов трябваше още малко да навлезе. И мисля, че в тази минута можеше да приключи всичко. Не се получиха нещата. Жалко за тях, че се раздадаха и по такъв лек начин позволихме да ни върнат едно попадение. Това е за матча. Благодаря ви, колеги, заповядайте за въпроси. Не бих казал, че ще тежи, така както те успяха да отбележат гол, така и ние може да отбележим гол. Развъзката остава според мен за втория матч в Комотив. Но той е доста далеч, така че има време на тогава. Пловдив дерби ще успее ли да запази Локомотив тази възходяща линия, в която може, защото на срока на мен Локомотив днес беше по-добри от отбора? Силно се надявам. Всички работим в тази насока. Пак съжалявам, че по лек начин е зърнат. Ботев не изненадаха до толкова, че бяха безобразни първото по време. Второто по време, горе-долу така се оцелиха. Но това е. Други въпроси, колеги? Благодаря ви. Приятна вечер на всички. Това беше кратката пресконференция на старшите тима на Локомотив Пловдив Петър Пашев след двобоя между Локомотив Пловдив и Ботев Пловдив, завършил наравно 1-1 в осмина финал от турнира за Купата на България. Би трябвало да имаме връзки с нашия репортер на мястото на събитието Филип Боков, който ще ни разкаже как се разви матча и как канарчетата завършиха наравно 1-1 в последната минута срещу Локомотив Пловдив. Филип, чуваме ли се? Връщаме се в Пловдив, където Лъчезар Балтанов, един от футболистите на Ботев Пловдив, ще говори сега пред журналистите. На Локомотив все пак 1-1 на не лош като резултат. Как видя ти матч отвътре? Така, остър матч. Така, Локомотив се възползваха от стичното положение, което имаха да реализират. Така, първото по време не беше най-добрите за нашия отбор, но така мисля, че второто по време така дигнахме малко оборотите, успяхме да натиснем и се радвам, че така ни се отблагодари съдбата и така в последната минута успяхме да вкараме гол. Какво попречи на Ботев да играе както в последните минути и през цялото първо полувреме? Леко сковани изглеждахте. Не знам, все пак първи матч, опитахме се така, нали, да държим матча, да мога да реализираме положения. Наистина така, първото полувреме наистина не беше добро за нас, но така радвам се, че успяхме да вкараме гол и така да наклоним в наши везни следващия реванш. Фаворит ли е Ботев преди реванша с този гол на чужд терен? Да, защо не, но все пак имаме матч и то вкъщи. Коматево, знаете, на Коматево се представяме по различен начин от гостовията. Надявам се да победим. Чудесен резултат за Ботев Пловдив при гостуването на Локомотив в матч от турнира за Купата на България. Докато чакаме отзивите, също връщаме се отново в Пловдив за още интервюта след края на матча.
Реша, понеже закъсняхме малко, как видя ти мача отутре? Поздравления за играта и добрия резултат. Поздравление за играта. Не мисля, че играхме толкова добре този матч. Нали? Така беше на надлъгване този матч. Още от началото го знаехме. Не беше много добър терен. Първото по време така не играхме толкова добре. Второто по време след почивка така опитахме се да си подадем и мисля, че се получиха последните 25-30 минути. Така мисля, че ги натиграхме и подавахме стопката по земята и видяхте, че се получиха интересни неща. И мисля, че заслужено спечелихме точка. Как се почувства при гола? Какво всъщност се случи? Не, нищо, корнер и надскочих там, не знам, Грънчов или не знам кой ме пазеше, надскочих го, вкарах я и се чувствам уникално, посвещавам гол на баща си, на майка ми, на сестра ми и на феновете на Ботев, които днеска бяха. Отиде при феновете, до сега предполагам не си изпитал такова чувство. Е, разбира се, пак дерби, решаваш момент, решаваш гола, разбира се, че за мен това е уникално чувство, много се радвам и така дано следващия матч да ни донесе 3 точки. Фаворит ли е Ботев преди реванша с Локомотив с този гол на Чущера? Не мога да кажа, че фаворит, нали така. Все пак са дерби мачовете, Локо Пове, Бота Пове, винаги са дерби, винаги са заряд. Да, не мога да кажа, че е фаворито, но така по-добре в наша полза, че вкарахме гол на Чущерен. Чао, лека вечер. Чухте, уважаеми зрители, в този момент и голмайстро в състава на Ботев, Александър Колев, който донесе така важното равенство за Ботев в този матч за Купата на България. Първи матч, първа битка за Пловдив от този осми на финален сблъсък между двата отбора. Един на един завърши тази среща с попаденията на Мартин Камбуров и Александър Колев. В последната минута се разписа младият нападател на Ботев Пловдив. Истинско дерби успяхме да наблюдаваме тук на стадиона Улута, като отбора на Канарчетата успя да вземе много важен аванс с този гол на чущ терен и по този начин да бъде с леко предимство преди реванша на Коматево. Иначе срещата започна с по-добра игра на Локомотив. Главно положенията бяха пред вратата на Адам Стаховяк, но така и нападателите на Смърфовете не успяха да отбележат. Стигна се до 43-та минута, когато Локомотив получи правото да изпълни пряк свободен удар. Зад топката застана щатният изпълнител Мартин Камбуров и за него не бе никакъв проблем да отбележи поредния си гол от пряк свободен удар, човека за важните мачове за отбора на Локомотив, и по този начин откри резултата. Феновете тук изпаднаха в неописуема еуфория и Локомотив бе много близо до това да постигне победа и да вземе този първи осми на финален матч за Купата на България срещу Ботев, но се стигна до продължението на срещата, когато след натиск от няколко минути от състава на Ботев се стигна до един корнер пред вратата на Локомотив и Алекс Колев надскочи защитата на Смърфовете и с глава прати топката в мрежата на Йордан Господинов, за да фиксира крайния резултат 1-1 и по този начин даде много ценен аванс на своят отбор преди реванша срещу Локомотив на стадиона в квартал Коматево. До тук продължаваме да изчакваме отзивите от съставите на двата отбора. Минаха и двете пресконференции. След малко ще имате възможност да видите какво заяви Велислав Вуцов, старши треньора на Ботев. Тук по време на пресконференците имаше някакъв сблъсък с участието на фенове и полицията, но тепърва ще разберем какво точно се случи, тъй като бяхме в залата за пресконференции и слушахме и вие видяхте наживо в нашия ефир мнението на старши треньора на Локомотив Петър Пашев, така че ще се опитаме възможно по най-бързия начин да разберем какво се случи само преди няколко минути тук и отново се връщаме на стадиона в квартал Лута. Благодаря ти, Филип, за това включване. Разбрахте как се разви матча. Малко по-късно в нашето предаване Велислав Вуцов, ще бъде интересно да разберем какво е казал. Връщаме се обаче отново в Пловдив, където Мартин Камбуров ще говори. Чек ми е смешно. Не знам какво е казал Вили. Ние бяхме в същата ситуация днеска матча, както те набиха 2-0 първия. Без да по-слаб Ботев, без да ги обиждам, не съм виждал. Играл съм с тях, като са били в Б група. Днеска бяха доста слаби, но пък ние сме се виновни. Не може в 93-та да допускаме този гол. И ако имаме класа, ако трябва да бъда честен, първото по време още трябваше да е 3-0 за нас. Пропуските ли оказаха толкова голямо внимание или отпускане в края на матча? Не мога да кажа, че отпускане. Мисля, че при статичните положения не може така да играем безотговорно. От друго е пропуските, да, разбираш, че пропуските. Хващаме ги второто по време на контратаки, първото по време, 2-3 пъти избиват от голнината, така че
Разбираш, че съм щастливен. За тях това е голям успех. Преди малко повече от седмица вкара на Левски, след това два гола срещу Славия, сега попадение срещу Ботев. Говорим си вътре с колегите, че този матч е малко емоционален, доста жертви днеска и контузии. Виждате, накрая сванаха краката на повечето. А идва матч с Хаско, който на нас не е жизненно важен. Ако той е те добри резултати до сега, които постигнахме, не вземем трите точки с Хаско, всичко ще бъде на празно, на вятър. Така че трябва много добре да се възстановим, най-вече и психически, защото доста емоции изхвърляхме днес. И да вземем трите точки с Хаско, това е най-важното според мен. Феновете, какво би казал, подкрепиха ви днес в този матч? Нашите фенове винаги са на подкрепили. Аз искам само да им кажа да бъдат в неделя тук в 2 часа. Най-важният ни матч според мен е трябва да вземем трите точки с Хаско. Трябва да наподкрепят както днес, мисля, че ще го направят. И да продължаваме напред по същия начин. По-спокойна ли е сега ситуацията в Локомотив с идването на новия треньор? Нещо промени ли се? Ситуацията е спокойна, като направиш добри резултати. Като имаш добри резултати, ситуацията се успокоява. Така че за сега сме добре, но не трябва да се отпускаме. Имаме много важни мачове, показвам. Това беше Мартин Камбуров. Отново днес отбеляза гол в вратата на противниковия отбор. Отбор Аналитекс победи с 3 на 1 Пирин Гоце Делчев в друг матч от турнира за Купата на България, който завърши преди малко. Ето кои са голмайсторите. Васил Божиков в 35-та минута отбеляза за Литекс, в 57-та Христо Кирев изравни за 1-1. И в последните 8 минути на тази среща ловчани спечелиха. Първо Данила Сприля в 82-та. Вкара за 2 на 1 в 85-та от Дуспа Армандо Ваюши. Оформи и крайния резултат 3 на 1. Как Черно море победи Славия с 2 на 0 в друг осмина финален матч от турнира за Купата на България в Варна. Стени от Дос Сантос отбеляза в добавеното време на първото по време, а Бекир Расим в 62-та минута вкара важния втори гол за отбора на Черно море. Предлагам да видим таблицата с резултатите от мачовете, които се изиграха днес и това, което предстои в турнира за Купата на България. Утре има още мачове от турнира, а един от тях е отложен чак за до година заради участието на Лудогорец в Шампионската лига. Мача срещу Берое ще се играе на 15 февруари. Но ето сега да видим какво става на осмина финалите в турнира за Купата на България. Това са първи мачове. Трябва да уточним, че има реванши и не както беше до сега на 16-ти на финалите, когато отборите решаваха всичко в една среща. Черно море, Славия 2 на 0. Локомотив Пловдив, Ботев Пловдив 1 на 1. Литекс, Пирин Гоце Делчев 3 на 1. Мачовете, които ще се играят утре от 14 часа са всичките 4 двубоя. Монтана Левски, сините гостуват в изключително интересен и любопитен матч, тъй като Монтана отстрани в предишния кръг ЦСКА в турнира за Купата на България. Да видим как ще се представят сините на терена в Монтана. Малко по-късно в предаването, декларацията, която пуснаха от Левски и каква е групата на сините за този двубой. Разбира се, утре след края на този матч от 16 часа до 17 в извънредно издание на Спорт в Обектива ще можете да видите всички отзиви, изявления, интервюта, пресконференции и въобще всичко, което става след края на този матч. В другите двубой, Ботев Гълбо срещу Локомотив София от 14 часа, Хасково Банско също от 14 часа и Локомотив Горно Оряховица Дунав. Това са останалите три матча, които ще си играят утре в турнира за Купата на България. Докато чакаме още интервюта от Пловдив. Разбира се, ако има нещо, ще се върнем при Филип. Малко по-късно и старши треньор на Ботев, Велислав Вуцов. Винаги е интересно, когато Велислав Вуцов говори след матч на пресконференция или пред журналистите, да ви кажа, че Цветана Пиронкова започва с загуба участието си на тенис турнир на шампионките в Арена Армеец от Доминика Цибулкова. Малко по-късно повече подробности и за това нещо, докато чакаме интервюта от Пловдив, да ви насоча вниманието и към тези футболисти, които Любослав Пенев определи. Това са играчи, които се състезават в чужбина и са селектирани за квалификацията с Малта, която ще се играе на 16 ноември от 21 часа и 45 минути на националния стадион Васил Левски. Ето ги неговите избраници. Николай Михайлов
от турския Мерси, Николай Бодуров от Фулъм, Станислав Манолев, Динамо, Москва, Георги Лив, Шаджат Джуан, Китай. Още един футболист има от този отбор, това е Емил Гаргоров. Той не дойде за предишните мачове поради контузия, но пък игра в една среща за своя отбор и това породи така леки недоразумения, но надява всичко е изгладено в тази посока. Георги Миланов от ЦСКА Москва, Ивайло Чочев от Палермо, Ивелин Попов, Кубан, Тодор Неделев от германския Майнц, Александър Тонев от Селтик, Илиан Мицански от Карлсруе и Андрей Галабинов от Ливорно. Това са футболистите, които Любослав Пенев повика в националния отбор. От тези, които играят в чужбина, тези, които са от български отбори, ще бъдат обявени малко по-късно. Имаме изявление на президента на Българския футболен съюз Борислав Михайлов. Той обяснява защо Любослав Пенев е останал начало на националния отбор по футбол и защо не е сменен. Ще видите малко по-късно в нашето предаване какво каза Михайлов на пресконференция. Един от членовете на изпълнителния комитет и собственик на Лудогорец Кирил Домощиев също ще чуете в нашия ефир. Той също говори интересни неща. Антони Здравков пък е селекционер на младежки национален отбор. Това е също едно от решенията на днешния изпълнителен комитет, който беше чакан с огромен интерес. Виждам, че нямаме хора около Филип на стадион в Пловдив, така че може би да започнем с темата, която вълнуваше днес футболната общественост, а това е именно дали Любослав Пенев ще остане или не начело на националния отбор по футбол. В крайна сметка Любо Пенев остава, но да, връщаме се в Пловдив, където Грънчов ще говори пред журналисти. Как видя ти мача, изпусната победа в последните секунди? Еми, как видях мача? Едно нормално дерби, в което така преобладаваше битката по терена, отколкото чисто футболните достоинства, да. За жалост, 2 минути преди края допуснахме да ни изравнат и така изпуснахме победата, която според мен заслужавахме повече. Но тук Ботев ли е вече фаворита? Какво очакваш от реванш? Не, в тези дербита няма фаворит, независимо, че матчът е един на един. Силите според мен са изравнени, но така има доста време до реванша. Така е важен матч в събота, за който да почнем да мислиме и да, така, да се готвим за него. Какво се случи при този корнер? Всъщност, колективна ли е грешката? Малко, ако може отвътре да кажеш, какво стана? Ами, щом сме допуснали гол, така разбираш, че грешката е колективна. Просто техният футболист така успя да ни изпревари и успя да отбележи. Не може да видим никой, грешката е колективна и така. Съжаляваме за което. Това равенство ще ви отклони ли от пътя? До сега имахте убедителни изяви. Каква е ситуацията в Локомотив? Ами за мен така не мисля, че сме се представили неубедително. Така един на един, да, не спечелихме матча, но мисля, че играхме добре и което така, което за мен е по-важно. Очевидно е, че в последните матчове вървим така в възходяща форма. Има още какво да се желая, но определено за мен не се представихме неубедително. Ангел Грънчов, поредният футболист, който говори след пловдивското дерби между Локомотив и Ботев, завършило наравно 1-1 и даващо чудесни шансове на Ботев Пловдив да продължи в следващата фаза на турнира за Купата на България, която е четвърт финал. Да ви напомня още веднъж, че утре след матча между Монтана и Левски, който започва от 14 часа, ще имаме извънредно издание на Спорт в обектива с всички интервюта и коментари и отзиви след края на този двубой. Преди да чуем и какво заяви старши тренер на Ботев Пловдив Велислав Вуцов на своята пресконференция след края на матча, естествено доволен от това, че отборът му продължи черната серия на Локомотив Пловдив и смърфовете отново не могат да победят своя градски съперник. Една много неприятна новина, свързана с този матч. Фен на Ботев Пловдив се самовзриви около този двубой и е с откъсната до китката лява ръка с опасност за живота след този инцидент с самоделно взривно устройство. Това съобщиха от прес-центъра на университетската болница в града. Инцидентът е станал след обед, докато Запалянковото се е подготвил за пловдивското дерби. Пострадалият, който е на 21 години, е бил настанен в болницата само минути след взрива. Заради инцидента пък феновете на Ботев обявиха, че няма да вдигнат предвидената за мача хореография, също така ще свалят и своите знамена. Много интересни думи
изказа и по повод подобни инциденти и фенски прояви. Собственика на Лудогорец и член на изпълнителния комитет на Футболния съюз Кирил Домощиев, но това ще видите малко по-късно в нашето предаване. Дали има готовност с старши треньора на Ботев Велислав Вуцов? Супер, точно така. Сега ще видите какво каза Вили Вуцов на пресконференцията след пловдивското дерби. Започваме пресконференцията след двобоя в първи осми на финал за Купа на България. Локомотив Пловдив Ботев 1-1. Пред вас треньора на символичните гости Велислав Вуцов. Ще чуете неговия коментар за двобоя. След това и вие ще имате възможност да задавате въпроси. Господин Вуцов, заповядайте. Ами, се опитам накратко. Здрав матч, биткаджийски матч. Такъв се очакваше, такъв бяха предпоставките, такъв и стана. Първото по време определено не е доброто наше първо по време. Слабост, която имаме на такива терени, които не са пригодени да се играе добър и бърз футбол, където топката не се движи добре по земята, отскача неравен и по-тежък. Явно, че ние не можем да се пригодиме, явно, че ние не можем да се нагодиме по-добре. Може би и други фактори. Аз мисля, че през първото по време загубихме по целия терен доста единоборство. Моето мнение е, че първото по време поне бяха 70 на 30, да не кажа, че 80 на 20 бяха единоборства, които домакините спечелиха. В тази насока не мога да не съм доволен, че през второто по време поне отчасти реагирахме. Мисля, че през второто по време не разрешихме нито една опасност през нашата врата. Имахме не много, но поне две чисти положения. Отбелязахме гол на края, който при всяко положение ме радва, защото той носи наслада на нашата публика, носи наслада на хората, които обичат Ботев. И пак казах го преди матча, сега го повтарям. При всяко положение този матч две действия. Както и да беше свършил 1-0, 1-1. Има втори матч при нас, в който аз ви гарантирам, че ще видите друг матч. По друг начин ще се развият нещата там. Убеден съм в това нещо. Държа на моите играчи, независимо, че днеска не беше добрия ни матч, не беше добрия ни ден. Аз ги поздравявам за хъса и за желанието, което направиха, и в последните минути натиснахме колкото можахме, без да е много сериозен натиск, но при всяко положение силните минути са последните нашите. Отбелязахме гол, който надявам се, че така много ще ни помогне в събитията на реванша. Благодаря ви, заповядайте за въпроса на Вестър Стандарт. Господин Вуцов, защо Ботев така някак се беше боязлив 70-75 минути, въпреки че има много по-голяма класа и когато свали топката на земята, нещата се получиха? Първи въпрос. И втори, как си обяснявате 4-5 фрапантни отсъждения на съдията в вреда на Ботев? Отсъжданията отзад напред. Отсъжданията ги коментирате ви. Аз 4-5 не знам, аз само две сериозни видях. И третото, което няма да го коментирам, един тъч, където аз съм на линията, тъч, от който стана си. Кой ги решава тия роли? Някой си го знае, че ги знае, къски глупости, бе. Това пресконференция или фенски разговор тук? Този младеж, ако иска да си говорим, си говорят си с вас. Айде малко да се успокоим. По-сериозно? Да. Аз получавам въпрос, трябва да дам отговор. Ако не сте съгласни, да не дам, да спирам, да мълквам. Ако няма да ми зададете въпроси, да се прибирам, няма проблем. Да, вече положение да кажете, което... Ами фаула, който е при първия гол, е фаул, за мен е фаул, който голяма измислица. И 91-та минута, също Чунчуков тук в наказателното поле, минута преди гола, гледайте вие, аз няма да коментирам. В това може би, ако е в борбата, може да се даде златен пояс, нещо, туж да се фърли, нещо такова. Тук, за мен е по тия правила, има друго. Друго виждам аз. Мога да бъркам, ще гледам записа. На по-времето говорих с моите футболисти за фала, който беше паднал гола в полза на Локомотив Пловдив. Всички да се така, не мога да кажа, че мога да гарантират, но твърда, че няма нарушение. Аз съм склонен да им вярвам и от моята гледна точка не видях такова. Но вие ги отсъждате, тие ги коментирате вие. А други въпрос, защо беше боязлив? Явно, че ни е слабост. Мачовете ни на чужд терен са слаби, или не толкова слаби, колкото не сме то агресивни отбор. Не играхме добре. На лоши терени, където не може да играе добър футбол, ние в Дупница и в Надежда, където знаем, че са по-лоши терените, и тук явно не може да се пригодиме добре. Губим единоборство, не сме то агресивни отбор, който играе вътре, но то
идва от това, че когато топката е в нас, ние не можем да направим това, което в, на добри терени правим по-добре. Владеем топката, разиграваме по-добре, създаваме повече ситуации на добри терени, където се игра на Народна армия, на Бургас срещу отбора на Лудогорец за суперкупата, ни играхме добре. Явно, че на тежките терени не се пригождаваме добре. Слабост, която трябва да се работи. И аз пак казвам и другото нещо, което го казах и преди. Ние явно, че имаме слабост, дълъг като тушиме на добро и силно представяне. Най-слабият ни матч беше на Надежда и на следващата седмица беше най-добрият срещу Берове. Така че това са нещата, които явно много трябва да работим. Време трябва. Аз го очаквах това нещо още в началото, но не забравяйте, нашия отбор се сгуби и се така комплектова и се движи в самия ход на първенството. Следващия въпрос да запомнят. Спомнете мача с Берове. Имаше ли умора? Имаше. Имаше определено, имаше умора, имаше и доста проблеми такива здравословни. Иршек с много висока температура, видяхте днеска, беше изваден от групата по проста причина, че над 38 градуса температура. Гамаков имаше проблем с рамото, стисна зъби, изигра 90 минути. Лучо Балтанов още преди мача на загрявката ми каза, че има някакъв проблем на задната част на десния си крак. Стисна зъби и той играе до края. Видяхте, че Филипов също след много тежкия удар се е с половин тренировка, не е с една, с половин тренировка. И аз единственото, най-много съм притеснен от ситуацията с Пламен Ников, който ми каза, че усети отдърпане. Дано да е по-леко и дано час по-скоро мога да се върне. Дано още във вторник бъде на линия. Но както виждате, ние правиме всичко възможно да въртиме играчите и да ги поддържаме в добро стояние. Същото нещо беше и с Чунчуков. Той, освен че имаш 4 гола, 4 картона, имаше малко по-така по-тежки мачове му се събраха без смяна и решихме днес да го запазим. И видяхте, че Цветков, който предния матч бе малко по-уморен, малко по-тежък. Нормално. Други въпрос, колеги, да. Все пак бити само ви на терена ли отдавате? Не само. Тъй като после беше неузнаваем. Аз им неузнаваем. 80 минути се игра пред си гледал друг мач, приятели. Второто по време, ако има едно положение за Локомотив Пловдив, аз ще изям камерата. Чисти ни от гол ли е господин? Кога? Първото по време може. Второто по време, аз не си спомням такова нещо. Казах ти първото. Аз казах второто по време. Второто по време. Второто по време видях една ситуация, където Васев отправи един страхотен удар, където само намесата, прекрасната намеса на Данчо Господинов, спаси вратата. Имахме още 2-3 ситуации, където трябваше да бъдем отчетливи пред гола, но при всяко положение аз го казах, почнах с това. Не е добрия наш матч, аз го казвам. Не, ако сте чули, че съм казал, че сме играли феноменално и добре, значи говориме на някакви различни езици. Кое е за следващия въпрос? Гола на чуж терен прави ли Ботев фаворит и каква е ситуацията с Иван Цветков? Не бе особено доволен от смяната си. Е, сега почвате такива въпроси, сега пак ще ни скарате. И сигурно мога да не е доволен, искаше му се при едно мога да играе, да помогна на отбора, капитан на отбора. Това е мое право и мое решение. Имаме трима добри нападатели. Видяхте, че Алекс Колев предните два мача три не играе. Днеска игра, може би, най-добрият ни играч на терена. Искам да дам такива индивидуални оценки. Така съм преценил, така съм направил. За смените няма да ги коментирам и за става. Аз искам да има и ротация при всяко положение. Твърда, че нашия отбор не беше чак толкова слаб. Гола при всяко положение е положителен. И при 1-0 щеше да се знае, че втория матч е абсолютно непредсказуем. Аз сега не твърда, че този гол 100% решава в нашата полза. Може би, ако преди мача 60-40 са били за нашия отбор, предвид на по-доброто класиране и победата предния матч, сега с този гол може би да става 65-35, но в никакъв случай не стават процентите огромни в наша полза. Поцениме ли, недооценим ли нещата, ще береме ядове, аз съм убеден. Но бъдете сигурни, пък аз ви гарантирам, че нашия отбор ще играе по друг начин в този матч. Добре въпрос, колеги. Какво беше от този, който беше при септември? И той не беше много давна този матч. При всяко положение Локомотив беше по-агресивен. Значително по-агресивен и по-добър. Беше коренно различен като поведение и игрово поведение. На матча в Коматево се бяха прибрали и седяха изцяло в техната половина и чакаха на контратака. Днеска се опитаха да ни пресират дълбоко, натиснаха ни. Ние знаехме, очаквахме, че игра така, но въпреки всичко, пак казвам, в началото на матча допуснахме да бъдем колебливи и това даде някакво преимущество за агресията на Локомотив. При всяко положение Локомотив по първото по време беше значително по-агресивен от нас. По-борбен, по-печелеше единоборства, повече натискаше при всяко положение. Аз го казах и пак го повтарям. Други въпроси, колеги? Лека работа. Благодаря ви.
малко и дори Петър Паши малко по-намалява. Така, завършваме отзивите и всичко след края на матча между Локомотив Пловдив и Ботев Пловдив от 8 на финалите на турнира за Купата на България. Първа среща. Матчът завърши наравно 1-1. Благодаря на целия екип, който бе там и свърши чудесна работа. Другите два матча още веднъж ги припомняме. Черноморе Славия 2-0 и Литекс Пирин Гоце Делчев 3-1. Във втората част на нашето предаване ще отидем към темите, свързани с националния селекционер Любослав Пенев. Кой поема младежкия национален тим? Какво казаха Борислав Михайлов и Кирил Домощиев? Разбира се, за престрелките между Левски и ЦСКА и декларациите, които бяха публикувани днес на сайтовете на двата клуба. Как Цветана Пиронкова започна с загуба на тенис турнира в София? Кои са номинираните за златната топка? И така, но всичко това след рекламите.